богородично, да ви пожелая на всички много здраве и късмет. На тези малки и мили деца искам също така, малко се вълнувам, искам и да поздравя с 20 годишнината от основаването на клуба, да пожелая на всички да спортуват, да се трудят и съм убедена, че ще станат едни достойни граждани на град Свиленград. Браво, браво! Искам също да благодаря на моите деца, на треньорите и на целия екип, който полага неимоверни усилия това да се случва. Искам да ви представя гостите, които уважиха нашият празник. Господин Дилян Добрев, депутат от 43-то Народно събрание от политическа партия ГЕРБ, и господин Иван Андреев, кандидат за кмет на община Свиленград от политическа партия ГЕРБ, които много помагат за развитието на спорта. Сега искам да наградя всички, които участваха и се заслужиха наградите. Да започнем от най-малките. На първо място в начинаещата група от 4 до 6 години Рая Карамфилова. Наградите ще бъдат връчени от господин Иван Андреев. Рая, заповядай, моето момиче. Аз благодаря на семейството Чинкове за грижите и на екипа им, които полагат за тези деца, и дано сред тях, освен достойни граждани на Свиленград и на България, някой бъдещ Григор Димитров. Къде е Рая? Рая! Браво, Райче! Браво, Райче! Първо място Никола Папазов. Браво! Идвай! Ти си от професионалистите, сега се начинаеш да знам. Близначките Дени и Маги Грозеви. И малката звезда Ели Павлова. Яси. Така. В групата, в малко по-голямата група, които са също много сериозни, Марио Ангелов. Браво, Марио. Грамота получава Трифон Дянков. Тривка. Младен Петров. Илиян Георгиев. Даниел Петров. Даниел тръгна. Даниел тръгна така. Кристияна Янева. Михаил Василиадис. Борислава Стоянова. Браво, Бори. И Кристина Велева. Кристина, Криси. Айде, Криси. Чувай там, Криси. Криси там. Малките, които са в група състезатели, ще бъдат наградени от господин Дилян Добрев
На първо място при момчетата Руси Георгиев. Там Руси за снимки. А при момичетата Ясмин Байдар. Айде, Яска. Айде, Руси, аз ела, Благодаря ви много. Сега да си направим снимки, а състезателите ще ги изчакаме да свършат турнира и ще бъдат наградени с наградите. Сега можем да повторим. Всички